за встъпление към Божие. Приятели, добре дошли на това мероприятие под надслов Благословени и изявени ученици на Всемировият учител Бенеса Донов. Мероприятието ще бъде посветено на житейският път на една душа, която ние познаваме с името Весела Нестерова и с духовното име Амунда. Това мероприятие ще има кратко описание на нейния биографически път като външна изява и реализация, но целта и същността на всичко е да проследим пътят на тази душа като творческо проявление, като един съработник на Всемировият учител Бенеса Донов, какъвто тя несъмнено е. Програмата включва кратко слово, свързано с сестра Весела Нестерова. След това ще има поетична част, която ще бъде представена от няколко изпълнители. Авторски стихове на сестра Анета Василева, авторски стихове на Антония Йорданова, стихове от сестра Весела Нестерова. Съответно ще бъдат представени нейни музикални изпълнения, песни, които тя е разработила, композирала под влиянието на Божествения дух. Нейното творчество е твърде добре познато във вашия град. Вие сте правоприемник на нейното слово и на нейната изява. И това е едно неоценимо богатство за така много неясно бъдеще, докато бъдещата творческа реализация на духа ще премине в градовете от Южна България и град Бургас в сравнение с град Варна, които са като една вечна конкуренция. Бургас е град с по-малко минало в някакъв по-общ смисъл, но с много по-светло настояще и с много по-велико бъдеще, защото тук ще има големи творчески прояви и изяви в бъдеще. И не напразно тук са изявявали и първите ученици на учителят във вашия Бургас. Казахме, че темата е посветена на благословени и изявени ученици на учителя Бенеса Донов.
За човешката душа, за съзоряването и пътя на човешката душа има много информация. В окултната литература се говори за числа от рода на 250 милиарда години, откакто изляза от човешкия дух и човешката душа, 190 милиона години. Учителя често използва цифрата 8000 години, но в една беседа пояснява, че на всяка една от тези 8000 години съответстват 25 000 човешки години, или пътят и еволюцията на човешката душа, еволюционният път, през който ние минаваме и се развиваме, всички форми като съзнание, през които сме преминали, дават нашето историческо наслагване и днес човекът е това, каквото той представлява. На Земята са стизали много велики учители, които са ни давали определено познание и ние сме надграждали, но целта на всички посветени, които са стизали на Земята, е била да ни подготвят за стизането на централното съзнание на космоса, за стизането на Божественият ангел на любовта, за изявата на Словото. Именно това е нашият Господ Исус Христос, който ни представя Бога в Неговото проявление като божествени принципи на любовта, мъдростта и истината. Всички посветени след Господа Исуса Христа имаха задача да приложат това божествено учение, което ни беше дадено от Господа Христа, докато дойде момента, в който на земята се изяви самият всемиров учител на Вселената Бенса Доно. Всички тези велики учители, които слизат на земята на всеки 2000 години, са от ложата на великите учители, но тези учители от ложата на великите учители имат един главен учител, и именно това е Вселенският учител Бенса Доно, който е изява на Бога в неговата пълнота. Сестра Весела Нестерова, която много добре е познавала Словото и била благословена от контактите с учителя, с всичко това, което той е успял да й предаде, да съгради в нея, има едно много ясно разбиране по тези въпроси. В нейното творчество ние виждаме, че тя говори много за трите космически принципа на любовта, мъдростта и истината, като акцентира на това какво е истината, че истината е проявлението на любовта и мъдростта, или любовта и мъдростта, казва тя, са съдържание на истината, защото истината е абсолютното начало, но истината също така е проявление на любовта и мъдростта, или както ни казва учителят, когато любовта и мъдростта се съберат, се ражда тяхното дете, именно истината. Господа Исуса Христа ни каза, че след 2000 години, че един ден на земята ще дойде духът на истината, който от Отца изходи. И именно този дух на истината, за който ни е говорено в Писанията, е нашият всемиров учител Бенса Доно. Учителят е имал много ученици. Някои автори казват, че има около 40 000 последователи. Няколко стотин човека са живеели постоянно с него на изгрева, но все пак има едно ядро от ученици, които не са чак толкова много на брой, които са били доста така по-изявени спрямо другите в творчество, или както школата на учителя включва слово, музика и движение и ритъм, така и те са разработвали именно тези направления. Сестра Весела Нестерова, знаем, е проявена и в словото, и в музиката. Тя е дала и своят дан по отношение на развитието на полиритмията, и знаем, че тя е дала и стиховете и музиката, стиховете по музиката на учителя за втората част, която наричаме Слънчеви лъчи. Няколко биографични данни за сестра Весела Нестерова, защото всяка една душа, преди да се прояви по божествено с нейното съдържание и смисъл, минава по един външен път, който представлява една подготовка за тази душа. И сестра Весела Нестерова също е минала по един такъв стръмен път, защото ако ние разгледаме биографиите на тези души, ще видим, че те биват изпращани не винаги при най-добрите и благоприятни условия, напротив, биват изпращани по пътища, които с трудности и препятствията, които те преминават, ще изградят съответните качества и ще добият силата, за да станат проявители на това, с което Бог е благословил да ги надари като дарови, прояви, като способности и въобще като външна изява. Защото учителите, които слизат на земята, са едни трансформатори, но след това слово те го проявяват в различните направления на нашия личен, обществен, общочовешки живот, чрез нашите съученици, т.е. нашите ученици от школата на Всемирното бяло братство, която беше дадена в пълнота от Всемировия учител. Сестра Весела Нестерова, знаем всички, е родена 1909 година, до 2002 година продължава нейният житейски път в това и физическо
прераждане. Ражда се в скромно българско семейство, майка и баща й са хора с изявени качества, дарби, таланти. Самата тя описва по един много така мил и трогателен път своето детство в книгата "Път към светлината", с която всеки един може да се запознае по-подробно. Тази среда, в която тя отраства, предопределя това сестра Весела да изгради в себе си един богат вътрешен свят на красота, светлина, истина, в която тя да се затвори спрямо грубата външна действителност. Тя копнее за творчество и светлината и именно това, което ще изяви следващите години, има своя зародиш още в ранното нейно детство. Знае се, че на 9 години е първото участие в една детска опера, където изпълнява дует. На 10 години има благословията майка и да я заведе и да слуша беседи на всемировият учител Велиса Доно на улица Опалченска, 66, където тя слуша беседите на учителят. Какво е разумявала е друг въпрос. Самата тя в книгите си казва, че се спомня, че на моменти е било хладно, че е била гладна и така нататък. Но в всички случаи, всеки един човек, когато слуша една информация, тя се съхранява неговото подсъзнание и дава своите плодове. Така че това ранно докосване на сестра Весела до Божественото Слово на учителя дава своите плодове в нейната по-зряла и късна възраст. На 11 години съставя своята първа скромна композиция, след това представя пред сестра със свое произведение, което тя не повярва, че е от нея, което говори за качеството и дълбочината на тази същност. На 14 години постъпва в пансиона в Ловеч, където се обучава 4 години и където получава стипендия за Америка, за първия девически колеж Елмайра, защото тя е усвоила най-добре английският език и се е справила доста успешно като член на тази общност, пансионът, американският пансион в Ловеч. Заминава за Америка, това е, разбира се, вкратце нейната биография, заминава за Америка, където 4 години се обучава, изучава различни науки, изучава английският в най-малки детайлни основи, защото целият ѝ живот минава в педагогическа дейност, учи по един семестър литература, философия, интересува се от най-различни науки, въобще изгражда се като една космополитна личност с много дълбоко познание и всичко това нещо с корените и стеблото, което е пораснало още в България, става така, че сестра Весела Несторова има една много външна, така богата външна дейност в Америка, която се проявява в най-различни аспекти на творчеството. Въпреки че тя е една космополитна личност, още първата година наляга много тежка носталгия. Тя не може да преживее лесно раздялата с България и е написала едни изключително мили слова за български език, за българския народ, въобще за българската държава, за душевността на българите, които всеки един човек е добре да се запознае от нейните книги. Ляга тежко болна в Америка и се моли на Бог да възстанови нейното здраве, като му обещава да посвети с целия свой живот на нему, на Бога, и нейното здраве бива възстановено. Започва нейната външна проява и подобно на един много изявен друг българин Стоян Ватралски, тя минава по един сходен път, в който започва да изнася сказки за културата, за историята на България, които ги изнася на фона на българското знаме, което тогава се е рисувало на фона на зелени дървета, една къщичка, червеният е покрив с бялата фасада надолу, или бяло, червено и зелено, бяло, зелено, червено, както е нашето знаме. Сестра Весела Несторова изнася сказки в тези клубове, пее в църкви, в различни християнски дружества, посещава различни хорове, където се проявява индивидуално, пее солово, участва в най-различни младежки лагери, които е имало много в Америка тогава. Въобще проявява се като една много творческа, една много активна личност във всички сфери. Отделно това работи най-различни работи, с които да се препитава. Нейният певчески талант е забелязан от една много богата американка, която дарява голяма сума средства, за да може тя да се обучава и да се усъвършенства в пеенето, защото, както знаем, нейният път е съвсем друг и Божията ръка е тази, която я ръководи и напътства.
Продължава нейното следване, след като на първата година иска да се тръгне и естествено не е разрешено. Тя трябва да завърши все пак, за да се върне в България и да продължи своето развитие. Става така, че на четвъртата година тя повторно се разболява и влиза в болница, като вече тя категорично отказва да се лекува и казва, че по-скоро е съгласна да се отиде от този свят, отколкото да се лекува. Тук пак се намесва невидимата ръка на съдбата и от университета решават да й дадат дипломата с един семестър предсрочно, поради нейният отличен успех и също така да й закупят един билет за България, защото истинската съкровенна мечта на сестра Весела е да се завърне по най-бързият начин в родината си, за да може да прояви това, за което е слязла. Описва в книгата си как пътува до България в момента, в който пристига тук, веднага след нейното стъпване, мигновено възстановява своето здраве, защото тя преди това се е оперирала от апендицит в Америка и в България продължава своя житейски път. Чрез стипендията тя се е обвързала да преподава 4 години в Ловеч и съответно отива там и изкарва тези 4 години, в които преподава английски в този пансион, в който тя самата е била обучавана. След това продължава пътят и като педагог, преподава в село Ковачевци, Самоковско, след това преподава в село Сиришник, Радомирско и така нататък продължава нейната педагогическа и външна дейност. В Америка и в България, още като била и в Америка, тя изучава най-различни учения, докосва се до всичко това, до богатия идеен свят на човечеството през този 20 век, изучава марксизма и всичко въобще, до което има възможност да се докосне, но самата тя пише, че изпитвала една дълбока така вътрешна неудовлетвореност, защото това нещо, което се познавала, тя усещала, че това не е истината, за която е слязла. На 28 години, 37 година, след като тя получава един хоросток от Америка, отива при учителя Бенисадоно, който да я тълкува, и от този момент датира втория период, условно да го наречем, от нейния живот, от 37 година до 44 година, когато тя е в непрестанен контакт с учителя и чрез кореспонденция, и чрез присъствие на беседите, на съборите, чрез своята творческа дейност. Тя е в един непрестанен контакт с учителя и се пои от творчеството на Божия дух, който се излива върху нея. Учителят ти казва, Бог ще ви учи на сън и самата сестра свидетелства, че нейните съни ще стават много явни. Това преведено на окултен език значи, че Бог е обучава на сън или в астралното училище, когато тя се качва, има едно непрекъснато съзнание, защото тя си спомня това, което е преподавано през нощта, или заключавайки от цялостната изява и всичко това, което тя пише за нея, ние можем да кажем, че сестра Весела има едно съзнание, което е било на доста по-високо ниво от средното външно така самосъзнание, както се нарича в духовната наука. Тя е имала зачатъци на свръхсъзнание, на космическо съзнание и това става явно от по-нататъчната й дейност. Когато отива при учителят в първи момент, когато тя е била на 28 години, казах на 37 година, учителят е посрещнал така леко малко навъсено, строго и казва, сестра, доста са ви вързали. От това вързване имам предвид печата на външния свят, социалните модели, мисли, чувства и въобще всичките тези модели, които ни налага външния свят, които много често се разминават с проявлението на абсолютната истина, защото това е пътят и стремежът, който ние трябва да имаме и да се развиваме. Цялата външна среда е една подготовка, но ние знаем, че външната среда не благоприятства човешкото развитие, нито родителите знаят как да възпитат децата, нито съответните образователни степени са на необходимото ниво. Всичко, което говори науката, е на ръба на истината. Самата религия проповядва слово и догми, с които отрича и прераждането и пътя на човешката душа, но както и да е, сестра Весела Несторова има тая благословие свише да се докосне до Всемировият учител и в рамките на няколко години да премине един ускорен път на своето развитие, за да дойде до момента, в който тя самата излиза на външната сцена. От дете тя е мечтаяла за изява на сцената и тази мечта тя е задоволява в Америка, когато сама казва за себе си, че не стизала от вестниците, т.е. тя е добила една немалка известност и въобще е била изявена и благословена свише.
но както и учителят е учил в Америка, както и Стоян Батралски, всеки един от тях знае, че трябва да се върне в България, в един малък народ, който има задача свише, защото българите са най-древният народ на земята. Много от великите учители са работили тук и се проявявали, и българската душа и въобще духът на българите, архангелът на българите дава изключителни условия за развитие. Това е причината Всемировият учител Бенеса Доно да слезе в България и да събере своите ученици, които са представители на всички народи, на всички култури, изяви на различни творчески личности, писатели, поети, държавници. Има и представители от различни вселенски структури, да ги наречем, различни космически същности, които са около учителят и го подпомагат в неговата дейност, какъвто е брат Пеню Кюров, който знаем, че е работил в района на Бургас и до 1918 година, той е първият ученик на учителя, до 1918 година има самостоятелен път, в който постоянно проявява Словото. Чрез кратки учителят е идвал също така да напъсва и неговата дейност. Тоест учителят е личност, но той е същност, която обединява всичко и всичко в себе си, защото учителят е изява на Бога, а Бог идва на земята и дава определено слово, което ние трябва да развиваме в следващите хилядолетия. Сестра Весела Нестерова пише стихове, които подарява на учителят. Учителят изключително много е насърчавал, дала е различни стихове, които тя да изгражда словореда, давала е стихове, върху които тя да композира. Самата тя е съчинявала много музикални произведения, упражнения. Знаем, че по-късно написва 6 оратории, в които са под благословението на Духа свише. Една от нейните разработки е именно когато тя е нарила и получава така вътрешно вдъхновение или Духът я посещава и тя получава вътрешни указания как да напише тази своя първа творба от толкова по-голям мащаб, именно Пътят на душата, или това е Пътят на Амунда, която има задача да принесе съкровенният огън на душата, минавайки през всички мистерийни центрове и да прояви своята дълбока божествена същност. Сестра Весела Нестерова, казахме, се проявява в най-различни проявления. Учителят и обръщал много голямо внимание, самата тя свидетелства, че много пъти е била приемана от него за лични разговори, защото учителят е посял семето в нея, което трябва да се прояви в последващите времена. Когато се намира в това отделено село Ковачевци, тя продължава да поддържа кореспонденция с учителя. Брат Галилей я посещава често. Тя превежда голяма, немалка част от това, което е написал учителят. То е малка част спрямо цялото му творчество, но спрямо другите тя е направила, може би, най-много преводи на английски език. Превежда 3 или 4 серии от цикъла Сила и живот. Превежда съкровенните свещени мисли на учителят, които са биват изпратени за Америка и с нейно съдействие биват издадени. Превежда много беседи. Самата тя пише есета, статии, осъществява контакти с различни дружества и организации по цял свят. Примерно знае се, че е написала едно есе, което изпраща до една организация в Америка, която е била свързана с проявата на Сведенборг, и това есе бива публикувано на първа страница на голямо американско списание. Тоест всичко, което проявява и прави сестра Весела, има отпечатък на една дълбочина, на една същност, която е дошла да прояви любовта, мъдростта и истината, черпейки от извора на своят велик учител Бенеса Доно. Именно това прави тя през целият си живот. От село Ковачевци тя често изминава пътя до София, който е 42 км, за да може да присъства на тези беседи и да се докосва и поддържа контакт с учителя. След това, казахме, отива в село Сириш и преподава вече 441 година. След това от 42 до 44 година преподава в Американският колеж в София, който работи до 10 януари, което е датата на голямата бомбардировка на София, и повече така и ни отваря врати. След 1944 година сестра Весела продължава своята педагогическа дейност. Знае се, че 1945 година тя се свързва по-трайно с град Бургас, идва тук и присъства 5 месеца в село Тополица, където бива настанена в стаята, която е била
приготвена преди това за учителя. Тук тя събира хора, който под нейно ръководство изпълнява много песни на учителят, нейни песни и композиции. Въобще тук кипи един голям творчески живот, който изключително много обогатява бургаският край. Съчинява, продължава да съчинява, да твори и да гради. Знае се, че също така има контакт с големият ученик на учителят Георги Куртев, който неговият и до днес дава своите резултати, братството в Айтос, което продължава да работи, да функционира през целият период на така нареченият комунизъм. И всичко това продължава в нейната дейност. Сестра Весела Несторова след това преподава в Руската гимназия в София, пее певческа кариера, изявява се в хора на Българското национално радио. Знае се, че около 1975 година заедно с Петър Ганев записва цялата песнарка на учителят, което като обем било 7-8 аудиокасети, но днес, за съжаление, те не са запазени и съхранени, да можем да чуем нейният глас. По свидетелство на съвременниците, нейният глас е бил омаян и божествен и братята и сестрите изключително много се захласвали по нейното проявление като висша творческа проява, до такава степен, че тя свидетелства в книгата, че имало брати и сестри, които така изпитвали като една творческа завист и ревност, да я наречем, и се е налагало учителят да я закриля допълнително със своята духовна божествена намеса, защото нейната изява е била на твърде високо ниво. Въобще сестри от нивото на Весела Несторова са твърде малко и се броят на пръстите на едната ръка. Интересно е, че при тази сестра тя, освен много голямата творческа изява, тя има и голяма вътрешна мъдрост и говори за самата истина. Или в нейните книги ние виждаме, че говори за любовта, мъдростта и истината, трите висши космически принципа, като обяснява тяхното съотношение, тяхното проявление. Въобще всичките книги представляват един сбор, в което тя ни представя есенция от Словото на Всемировият учител, като всичкото това Слово тя го преплита с чисто практически житейски въпроси и разяснения, чрез които всяка една душа, т.е. всеки един индивид, който се докосва на тези книги, да може да пробуди и прояви своята божествена същност, да може да прояви своята душа и дух. Всички ние знаем, че съвременният човек се проявява предимно своята триизмерна същност, като личност, като индивид, но нашата задача е да проявим и да събудим своята душа, защото душата е съкровищницата, от която нашия дух черпи и съответно ние слизаме на земята и във всяко прераждане имаме определено проявление. Именно това прави и сестра Несторова. След това, от 1979 година до 1989 година, тя е много активна в така наречения таен лагер, който представлява чужденци, които се събират под връх Мусала. Там главен организатор е бил Крум Бажаров, доколкото съм запознат, и сестра Весела Несторова е била поканена като човек, който владее перфектно английският език, за да бъде преводач, но всъщност тя самата е била един вдъхновен проводник на слово и изнасяла лекции и сказки на тези хора. И след 1989 година сестра Весела Несторова, след като пада желязната завеса, извършва една много широка международна дейност, която е във вид на нейни лични посещения, творчество, кореспонденция. Знае се, че е поддържала много контакти с Америка, с големия и виден британски учен Дейвид Лоримър, който под нейно въздействие написва една книга "Пророкът на нашето време", която е за Всемировият учител Бен Садоно. И чрез нейно давление много души по света се запознават с проявата на Всемировият учител, въобще за учението на Всемирното бяло братство, което се е проявило на земята в своята пълнота чрез учителят. Посещава няколко държави, знам за Англия, за Норвегия, за Шотландия, за Грузия, може би има и други държави. Когато се говори за сестри с толкова и братя с толкова активна дейност и когато се изборява, винаги има риск да бъде пропуснато нещо. Нейното творчество е твърде богато
и всеки един може да се запознае. И днес ние ще чуем част от нейната божествена музика, нейни авторски, композиторски изпълнения, които ще ни бъдат изпълнени в няколко различни изпълнители, в няколко съответно части. Сестра Весела Несторова бива вдъхновена от учителя да бъде съработник на Божественото Слово и именно като такава в нейните книги тя основно насочва вниманието, освен за трите божествени принципи, за които говорихме. Тя говори за това как човек да стикова своите тела, физическо, астрално, ментално, причинно, или как да направи връзката по правилен начин между своя ум, сърце и воля, и как да се свърже с Божественият извор, с Божественият дух, който да се проявява и съответно да работи през нас, за да можем ние да проявим това, за което сме слезли, и за да можем да бъдем така активни в своята истинска божествена същност. 2012 година изнесох няколко кратки лекции, в които говори за второто пришествие на Христа, като основните аргументи, въобще това, което беше съдържанието на това, което изнасях, беше от различни беседи на учителя, които бях съчетал като послание, като съдържание, което учителят е дал. И голямо беше изумлението ми, когато ми показаха едно малко вестниче, така едно каре, в което сестра Весела Несторова говори, че 2012 година завършва старият цикъл на Кали Юга и започва проявление на новото време, или казано в прав текст, започва от 2013 година, започва второто пришествие на Христа. Тя е говорила за тези въпроси пред една сестра, която записва тези, под нейно указание записва тези неща вкратце, и сестрата е казва, когато дойде времето да ги изкара на външен план. Именно по този начин до нас стига и това, че тя е говорила и заявяването на второто пришествие на Христа, като се аргументирала надълбоко, чрез цитати от Светото Писание, на базата на това, което ме говорил Всемировият учител Бен Садоно. Или ако съчетаем цялата информация, която имаме за сестра Весела, ние ще видим, че тя е имала едно високо съзнание, за което говорихме. Учителят е казал, Бог ще ви учи и на яве, и на сън. Вие имате една развита интуиция, на която може да се осланяте. Отделно, сестра Несторова говорихме за нейните големи творчески плодове, и когато се прочитат внимателно нейните книги, се вижда, че тя е имала една пряка връзка с тези по-висши духовни същности, нашите братя от духовния свят, йерархиите, ангелските, за които говорим. За това е говорил самият учител, като е казвал, около вас има множество светли същества, които не всички ви се изявяват, за да не ви притесняват във вашата изява, но вие трябва да творите, да не се притеснявате от никакви външни пречки. Идеята на това мероприятие беше да представя сестрата, освен от нейната творческа част, като един вдъхновител, автор на вдъхновено божествено слово, за което присъстват тези три компонента, за които говорихме, любовта, мъдростта и истината. И подбрах много цитати от нейното творчество, но когато видях огромния куп, който се събра, разбрах, че това е невъзможно да стане в едно малко мероприятие. И целта е просто да се обърне внимание, да се прояви познанието за тази сестра, а всеки един би се обогатил от нейното творчество, от нейните книги, защото те докосват дълбоката вътрешна същност на човека, и за това и са нейните указания как ние да овладеем себе си, как да контролираме мислите, чувствата, волята, как да се свържем с светлината, която работи във всички светове, как да организираме и развием своите дарби, таланти и способности и да се свържем с тази светлина. Сестра Весела се представя пред нас като един вдъхновен ученик на Господа Исуса Христа и на нашия Всемиров учител, който проявява Божественото Слово за трети път, го казвам, в пълнота, защото е много важно за нас да разберем, че ако има Слово, което може да организира, да подпомогне развитието на съвременната душа, да го събуди от нашия литургичен сън, това е Словото на двете единствени божествени изяви на Бога. Това са Исус Христос и Учителят Иса Доно. Всички други са просто посветени, които идват преди тях, за да ни подготвят, които след Христа проявяват Неговото Слово, както примерно големият
посветен Вениамин Мага, който в 10 век проявява божествените принципи и закони. След това тези плодове заминават на изток и на запад, но всичко това е една подготовка за идването на учителят на всички учители, който ни се представи с псевдонима Бейнса Доно. Този велик учител е довел много свои ученици, които са от различни вселени, галактики, т.е. от различни нива на нашата Вселена, от различни слънчеви системи и галактики, които имат задача да подпомагат хората в тяхното еволюционно развитие. За школата на учителя, за школата на Господа Исуса Христа не може да се говори нито като минало, нито като бъдеще, защото това е едно вечно настояще, ми казва учителят, защото това е единственото божествено учение, чрез което душите могат да се развиват в тези три пътя на Божествения свят и да се свързват с трите свята на любовта, мъдростта и истината от Божествения свят и вървят по тези три пътя на любовта, мъдростта и истината или пътя на сърцето, пътя на ума и пътя на волята. Много може да се говори, да се развива и да се разяснява за словото на сестра Весела Нестерова, но моята идея беше просто да штрихирам някои най-общи точки от нейната биография. Вие самите сте запознати, но може би има души, които искат да научат нещо допълнително или да осмислят по нов начин, или да им се обърне внимание. Именно това е нашата задача. Освен Всемировият учител, който всъщност единствен ни дава това слово, защото учителят не взема от извора, а той самият е извора, който пои и дава на всички души. И неговите ученици, които се проявяват, те вземат от неговият извор и ни го представят в един синтезиран вариант. Истинските ученици на учителя не вземат безразборна информация от много източници, а просто на базата и на основата на самото слово не говорят за словото, чрез словото и от словото и вече вграждат своят личен житейски път, защото това, което са ни оставили като книги, няма задача да представи самите тях, а има задача да представи тяхния път на ученика, който те са изминали. И сестра Весела Нестерова ни се представя по един такъв начин. Моята лична така впечатление от всичко, което съм чул и съм се докоснал до нея, е, че това е една ученичка, която е развила свръхсъзнание, ученичка, която е била в пряк и непрекъснат контакт със своят учител, която е станала проявител на божествено слово, божествена музика. Има и много други аспекти от нейния биографичен живот, които може би няма време сега да ги разработваме. Иначе в личен план учителят е казал да не се жени, да няма лица, защото е раждала, идвала и така нататък на земята, защото женитбата е път, който върви по закона на жертвата, по закона на чистенето. Тя извървява този еволюционен стадий и сега вече идва, за да стане един съработник на самият учител, да стане проявител на неговото слово, да го разпространява по цялата земя. Но това, което е изключително при тези ученици, което не може нито да се напише, нито да се опише, е тяхната лична същност. И всеки един, който има възможност да се докосне лично до такива ученици, да ги познава, той знае за тяхната изключителна светлина и как те могат чрез личното си присъствие, дори и без да говорят, да оказват едно голямо въздействие върху човека, да може той да извърши една истинска вътрешна трансформация и озарен от личния пример, който би имал при това щастие и свиша предопределено да се докосне на такива същности, да стане това, за което всички ние сме слезли на земята. След като великият учител Бенеса Доно слезе на земята, вече няма по-висша същност, която да слезе от него, защото той е духът на истината, а духът на истината това е самият Божий дух, който е висшето проявление на Бога, защото Бог е дух и именно Божия дух. От Божия дух се проявява Словото или първото ограничение на Бога, Господа Исуса Христа. И след като Бог ни се прояви чрез двата основни принципа на любовта и мъдростта, или като Бог Син и проявление на този принцип Бог Отец, ние познаваме Бога по един много по-дълбок и същностен начин. Учителят казва това слово, което ви го давам, то не е само за сега, то е за следващите векове и хилядолетия. И всеки един от нас трябва да се самоопредели в школата на Всемировият учител и да върви по правия път. И освен по този път на душата, която върви
и се качва по спиралата, има и един пряк път, когато ученикът тръгва по спирала, по уста на тази спирала. Именно по такъв път е минала и сестра Весела Несторова, която пряко е направлявана и напътствана от своя божествен учител. Връзката учител-ученик не се съгражда от днес за утре и в един живот. Тя е хилядолетна и тези ученици на учителят са слезли на земята с него, за да могат съответно да се проявят и да изявят Бога. Приятели, ще се огранича до тук в Словото. Който иска утре да заповяда на лекцията, там ще има много по-подробни разяснения за школата на Всемировият учител. Това, с което ще продължим от тук нататък, е поетичната част. Ще има, както казахме, стихотворения, ще бъдат представени различни творби, ще бъдат представени двете песни Житено, зърно и изборче и след това вашият хор ще изпълни няколко произведения от сестра Весела Несторова, за да се докоснем до нейната душа. Преди 2 години в Варна имахме възможност да присъстваме на концерт, посветен на сестра Весела Несторова. И това е един незабравим спомен за нас, които присъствахме, защото за първи път видяхме, че музиката на учителя, всички ние знаем, че е божествена, но за първи път видяхме чисти души, които бяха проводници на тази божествена музика, и искам лично да им благодаря за това, което проявиха във Варна на този концерт, който беше направен в зала пленарна на община Варна. Ще продължим с 2 музикални упражнения от учителят, 2 негови песни. Учителят, чрез словото, което ни дава сестра Весела Несторова, от ние знаем, че до сега сме имали само лунното отражение на музиката. Учителят е дошъл да ни прояви слънчево-творческата музика. Учителят е дошъл да ни даде една нова идейна музика, защото той казва, има механическа музика, която е безидейна, има органическа музика, има и идейна музика. И нашата задача е чрез идейната музика ние да се преработим и претрансформираме, за да станем съработници и ние на Бога и да проявим нашата дълбока същност, защото всички ние, приятели, сме клетки от големият космически човек. Всеки един от нас изпълнява определена функция, има определено предназначение и всеки един от нас е еднакво важен за Бога, но само този, който може да стане проводник и приемател на любовта, той може да се изяви в една по-голяма дълбочина. Сега ще продължим с 2 музикални произведения на учителя от сестра Синка Рахнева и след това ще продължим с стихотворната част. Вътрешният глас на Бога е израз.
на огън, буря и страдания. Една душа потърси любовта и в Бога тя намери упование. Тъй скромна беше, скрита в пръста. Главицата си дигна от земята и запя. С дивен глас запя. Божествена се казваше душата. Тя много път към Бога извървя. Пешком, с обувки твърди, с малко сили. Преболедува, ала оцеля. От Бога бе й дадена закрила. И като цвете нежно в утринта, глава подигна. Бялата главица разнесе аромат на любовта. И на щурците стана тя сестрица. О, чуден глас, о, слънчево дете! Ти весела, звездице, дъжд, о, майна! Така обширна, твоето сърце разкри на всички малката си тайна. Служи на Бога, диамант бъди. Бъди ти жрица, влюбена в зората. В златото на слънчеви лъчи освободи чрез светлина душата. Аз искам да кажа първо няколко думи за това, което чухте сега. Ани, вдъхновена от... това беше нейно стихотворение, вдъхновено от словото на Весела Несторова. Даже така имаше някакви такива изкрещи цитати от песента на Амунда. Искам да кажа нещо друго, може би, в връзка с което чухме от брата преди малко. Всъщност, учителя казва на едно място в разговор на записан от Боян Боев, когато една сестра го пита как да разберем какъв е критерия, кога сме обърнали, ако си представим, че ние, проводници на Бога, говорим или обръщаме някаква душа, кога да разберем дали тая душа е обърната към Бога. Той казва следното. Ако една душа е обърната към Бога, ти разбираш за това, когато тя самата започне да обръща души към Бога. Тоест, разбираме тогава, че ние сме обърнали или сме станали проводници на Бога, за да обърнем някаква душа към Бога. Това, което каза брата, на мен ми направи така много приятно впечатление, защото не знам дали разбрахте всички, но този концерт, той преди това беше направен тук в Бургас, по случай 10 години от заминаването. И така по една инициатива отидехме във Варна, направихме концерт и тези две души, там трябва да ви кажа, че беше една голяма зала и личеше си, че нямаше кой знае, мисля, че около 50 човека бяха някъде събрани, но атмосферата беше приятна и знаете, че нашата школа или поне това, което от учителя сме разбрали, не работи с количество, тя работи с качество. И в този смисъл, 2 години по-късно или 3, те самите ни се обадиха, значи докоснати от това, което ние сме направили там, чрез нас, което се е изявило, и те вдъхновени пожелаха това приятно събитие да го направим тук в Бургас. Тоест, по някакъв начин, ние сме докоснали някой, който започва и вече ние виждаме неговите плодове. Боже, повече така осъзнати души да приемат това и да го предават нататък по същия начин, както и ние сме го направили. Сега ще прочита още едно вдъхновение от една сестра,
Тя е голям приятел и на Бургас и на Весела Несторова. Също тази година така е посетило и нея стихотворството. Тя беше изчела всичко, което така имаше издадено и без стихотворение ще прочета сътворяване. Но тя се казва Антония Йорданова, както каза братя, от София, литератор. Наистина сега виждам как той е работил върху нас, както един велик художник върху някоя любима картина. Това е цитат от Път към светлината на Весела Несторова. Художник, воятелю небесен, в ръцете ти божествени предавам, единственото мое в път е тесен. Човешкият ми ум, сърце и тяло, душа и дух и воля. Превръщай сенките ви в светлини, кълта ми плодородна почва. В огнището ми влез, огньове разпали и нахрани с истината непорочна. Щом ме докосне с четка и длето, в мен бликват извучите чисти, просветват жилки, злато и сребро, цветя разтварят се, запяват птички. Работещи с любов от векове, безспирно чудесата в нас твориш, гръпавини отнемаш, влагаш цветове и увенчаваш ни с корона от лъчи. Рисувай, извайвай ме, учителю, копнееш за съвършенство, аз те моля. През вечността над мен с духомощен работи да стана слънчев инструмент на Бога. Това е написано в София на 7 февруари тази година, 2015. Завръщането на блудния син. Това е историята на светлината, излязла от живото слънце, която се е опознала и осъзнала в творението човек. Това е цитат из Пътя към Бога, есе на Весела Несторова, което на вас ви е познато от това, което издадахме преди 13 години. Светлина, есенка. Отче, съкрушен от бурите световни, с безкрайно зажедняла за любов душа, днес блудният ти син с теб иска да говори, да знаеш, че тъгува безмерно по дома. Когато сътворил си ме и светлина разумна, в душата ми посял си безценни семена, но малък бях и губих се далеч в окални друми, сега съм поотраснал и нося ти плода. Скиталец бях, несретник из земните пустини, до дъно пих от чашата дълбока на скръпта. В изгнание преминаха така безброй години, в които рядко срещах за малко радостта. И днес съм уморен до смърт от тежки битки, самотен, гол, измръзнал сред хорска суета. Едно ничко нещо аз искам да те питам. Как мога да се върна по-скоро от дома? Аз вече осъзнавам върховната ти воля и себе си познах. Прекрасно съм творение, да бъда част от цялото. За първи път те моля, прости ми, че допуснах от пътя от отклонението. Сънувах, че трапеза припълнена се сложи, ме прегръщат любящи същества, облечен в нови дрехи, като прочут велможа. Бях в центъра на празник, на чудна веселба.
И всичкото това се случва в родината ми свята. Прибрал съм се най-после доволен от дома. С научени уроци от стажа на земята, готов да се превърне отново в светлина. Това е на 25 февруари в София, пак 2015 година, и завършвам сестрата с един цитат от същата книга "Път към светлината", едно от 10-та, "Пътят към Бога". Чрез душата си човек става едно с Бога, а целта на живота ми е да станем едно с Създателя си, от когото някога сме излезли. Сега е моментът на великото завръщане. Блудният син се завръща при баща си. Богата трапеза е приготвена за тези, които са преминали пустинята на божествения живот и се завръщат у дома си. Весела Нестова.
песен на учителя. Joy
света. В хор запяват световете и всички същества. Душите се освобождават, изгрява утро, светлина. Се вливат и танцуват всички в слънце и в красота. Тъй нежна музика излива духът. Божествена е тя. От цвят в цвят се тя прелива. Лети високо над света. Отърсихме от себе всичко нечисто, що ни изтреса. Съзнанието ни се дигна, със слънчев лъч в миг се сля. Китари чудни и пиано, цигулки, флейти, тиха вода. Това е общество избрано. Тук всеки цар е или лорд. Христос на хора дирижира и чувам разни гласове. Учителя в едно ни слива. Това е химн на мирове. Следващото мнение, песента се казва Житово зърно. Тогава си
Повеля, завет, призвание свише народът получи. И всичко там пише. България в своите скути прие, учителя слезе от ново небе. Свещените думи предаде в слово и истина носи бъдеще ново. Любов да внесем в славянски души. Това е заветът. Пази го, помни. Любов, мъдрост, истина, правда, добро. Това разучете. Стопяват те зло. Душите възкръсват, творят и младеят. На Бога, щом служат, те вечно живеят. Че български букви са Божии знаци. Те раждат царе, те раждат юнаци. Но важно е нам любовта да разучим. Чрез нея ще раснем и ще сполучим. Възход на родина, народ и култура Христос сам създава и нова структура гради и подрежда. Чрез светлите мисли раздава надежда. И дума едничка учителя рече: чистота, той те повдига, човече. Призвание българско вред по света живее, възраства. И нова земя с любов обновена в слънце блести. Дървета плод раждат, цветя и треви ухаят, танцуват и птици летят. Свободен из Бога е целият свят. Браво!
отделно живяли в различни родини. Това са поети с висше съзнание. Други планети създават такива разумни души. На земната нива те слизат в зори, работят от рано, да си даряват. С мъдрост просветените озаряват. Подават ни книга с отворени длани, докосват ума ни, целуват сърца ни. Такава е весела, като дъгата, богата, прекрасна. И за децата са нейните думи. Амунда живее. Слънчеви песни на хората пее. Нека ви кажем, като се подготви нашата диригентка нотите, че тук се роди на предната ни изява името на нашата група вокална. И мога ли да я кажа? Зора. Тук беше кръстника, така че много благодаря. Christus,
Благост, благост. Благост, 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 носи, носи, носи светлината, светлината, светлината. Радост носи за живота, радост носи за живота, радост носи за живота, за живота. За живота, за живота, за живота, за живота, за живота, радост носи за живота, радост носи за живота.
завършим с пролетна песен на Весела Несторова. Текст Несторов, предполагам, Върхари и музика Весела Несторова. Реално погледнато, учителя е дал музика, за която той казва, че понякога 10 години е работил за една мелодия да ни я даде. Истината е обаче, че учителя никога не е дал хармония. Значи, той е дал нещата в едноглас. Всичко това, което в момента се прави, за да се представи пред публика, е аранжименти на реално съществуващи в момента братя и сестри, които всеки през своя си почерк и своето си образование го разбират, анализират и създават някакъв акомпанемент. Докато при Весела Несторова истината е такава, както видяхте, ние имаме няколко песни, които бяха едноглас, но има и такива, като Духът на мъдростта, това е една цяла оратория, която е дала с хармонията. Аз бях изключително изумена, когато ми дадаха Духът на мъдростта да я чуя,
на една касета в нейния студии. Реално погледнато тя се акомпанира и пее едновременно. Като искам да ви кажа, че акомпаниментът е много трудно. Първо е с 6 бемола, второ е с невероятни акорди. Тя го прави с такава лекота, сякаш абсолютно нещо най-естествена песничка. Това не мога да ви кажа доколко е нейното възпитание, защото тя е минала действително една много голяма школа в музиката и в България, и в Америка. Но когато други хора, външни хора, съм им представила тази песен, за да я чуят, духът на мъдростта специално, те са оставали поразени. Винаги са казвали много хубаво. Много хубаво, обаче кой е писал акордите, кой е писал аранжимент? И казвам, тя си го е писала. И започват сега тълкования според тяхните, нашите светски, макар че светска дума за музиката, за класическата музика, думата светска не е най-точното понятие, но започват сравнение с Рахманинов, с Рихард Штраус, с разни други такива композитори. Истината е, аз съм се вглеждала така в нейните акорди, които тя използва. Значи в братството много често съществува една такава, как да кажа, мисъл форма, че ние трябва с възможно най-хрисимите акорди да акомпанираме музиката на учителя, което означава тоника, субдоминанта, доминанта, тоника. Случвало ми се аз да слагам примерно някакви септакорд, някакви секунди и да са ми казвали, ама то не може, казва, хем светско, хем духовно. Което ми е очудвало, защото това са си някакви наши човешки представи за нещата. Истината, че музиката на Весела Несторова, нейната хармония, е изпълнена с много такива секунди и септакорди отдолу. Но те звучат по такъв начин, толкова е различно, толкова са неочаквани ходовете, по които тя ги свързва, че аз просто единственото нещо, което с огромен респект наблюдавам тези неща, не да кажа, че съм ги анализирала и че до някакво заключение ще стигна, нито пък казвам, тя е великата, най-голямата и така нататък. Но аз просто си давам сметка за какъв канал всъщност е била тя за проява на тази музика. Защото другото, което са ми казвали, ама това жена ли го е писала? Истината е, че тя е единственият женски образ до учителя, който с толкова много неща е успял да създаде по негово време. Доколко тя е женски дух или мъжки дух, вече е отделен въпрос. Просто исках да ви ги споделя тези мисли и... Благодаря. Няколко заключителни думи. Това, което сподели сестрата, можем да кажем, то е още едно потвърждение на това, което казах, че сестра Весела Несторова имала изключително високо съзнание и е била един истински ученик на учителя, била е проводник на тази светлина. Творците не се създават, а те се раждат, минават по определен външен път и когато дойде момента, стават проявител на тези сили, тези качествени характеристики, които се проявяват през нея. Аз ще ви прочета едно стихотворение, написано от мен, което така олицетворява в най-общ смисъл животът на сестра Весела. Под божествена закрила. България се е родила, в Америка развила, с учителят е надградила, Божията благословия проявила. Чудни творчески прояви, образци в словоред, композиции небесни, Божиите песни, любовта в неи строи, мъдростта се вплита в рими, учителят на любовта и нейният баща. Божиите принципи в едно е сляла, на човешката природа наделяла. Дарби и таланти е развила, с творчество ни е благословила. Понякога живота започва с тъмнина, но с доброта и чистота светлината в нас се влива,
под божествена закрила. Мисля, че основното послание, нейният индивидуален завет като същност на сестра Весела Нестерова е колективна работа под индивидуалното и групово ръководство на Божия Дух. Благословете и творете, бъдете достойни ученици на Всемировият Учител. Школата е жива, школата се развива и тепърва ще се разраства, докато стане естествена култура на цялото човечество. Да бъде. За мен беше чест да съм в такова отбрано общество от творци, сътворци и нека Божията благословия да бъде над град Бургас, стопански, културно и духовно божествено. Да бъде.